Ja vem, fikusirali. Aj, fikusiraj mi kutez. Dobar večer. Dobar večer. Kako ste pijete čajke? Ja sam je prvim še upribil svoj pata, majka mi. Pa mi u pata teče če vodi. Ba, to je kaj skrštja. Аз ли? И сега на татка, какво става? Я осветете да видим. Ай, ако искаш ми да видиш. Цецко, на ти камера. А? Е, за какво мини ти, ако искаш? На татка? Да. Няма да се разминем. Няма да можем игло. Ние може да се разминем. В смисъл, тук ще ми е оттам. И виж, ти трябва ще се върнем. Поне аз снимам. Добре. Моля, улязвам. Улизвай вече. И да ви снимам как идват към мен, а? Не, това ще е много трудно. Още много трудно. Ай, бе, твой! Бе, трябва го да правим, бе. Еба ти диверсията. Това сме ви спали, като да видиш оня прак. То прак. Така. Да, защото така много ми е зор. Ай, бай. И това канал, дето е... Щастлив съм, че взимах якито ръкавиците. Аз съм щастлив. Бачо, свити ми навътре. Я свети тук. Чакай. Краката ми, стани ма. Чакай. Чакай му дам че. То добре, ама не е добре. Е, дружко искаш. А? Дружко да си спеш. Ме, аз трябва да сговоря на главата, бе. Абе, си спеш с едната ръка напред, бе. Чакай се. Абе, че ми пари по-лен, бе. Това е така дразен дир. Ръкавицата ми. Е, там ли трябва да се копай ся? Там трябва да се гледай. Бей ти така. Това е по-трябва да има отвор. Тем така е и по-дърпът. О! Чай, че трябва да се изчиста, тук има ни камъни, има да. Само си прибера ръкавицата. Да си прибера ръкавицата. О, ама я си я сложа. Има ли прилепчета? Да, бе! Thank you.
Абе, там нагоре колко има още, бе? Ба, то не са види нищо, бе. Ба, тая камера, ако снима още... Айде, давай ти смело! Ари, бе! Ща бе, бабка, за ще бе, бе? А, тука има обръщало, бе! Добре, добре! Добре съм! Добре, има тука наляво един вход, надолу продължава. Да, да. Не. Ами трябва да се пълзи още. Давай, давай. Мост се изправи седнал. Може. Тука. Е, тука може да съберем всички и да купаем. Обаче трябва да се купай. Вземете инструментите. Айде, Цецко, ти си. Лекичко е, лекичко. Лекичко не са шашкай. Щом фотото мина и ти же минеш. Чай да снимам, бе. Снимай другара фото. Добря, добря. Браво, бе. Абе, тука може да съберем всички, бе! Да, бе! Чакай само, прибера фото.